Добре дошли. Представям ви, той е отляво. Отясно от мен се намира дамата, която му помага в това да реализира представянето на това древно изкуство в България. Казва се Анджела и тя ще ни помага тази вечер в превода. Добър вечер и добре дошли. Благодаря, добре заварили. Първо, как се чувствате в нашето студио? How you feel in the studio? I have a fine studio. How you feel here? I feel very comfortable, very warm sphere, and I like it. I feel home. Чувствам се като дома си, много комфортно, много релаксиращо, приятно. Вие не сте за първи път в България, но идвате често, тъй като от известно време българите имат възможност да се обучават на това древно изкуство. You're not here for the first time in Bulgaria because often you come here for the workshops. This way Bulgarians study this art, of belly dance and oriental art. Yes, for me I think it's the third time, fourth time. Аз мисля, че това е може би третия ми път да тук, да посетя България. Какво мислите за нашата страна и как се случи така въобще да бъдете гост, за да презентирате вашето изкуство у нас? What happened here in Bulgaria? What you think about Bulgarian people? How happened you come here just to study all Bulgarians about this art? You to teach them how happened. How happened? Everything, yes, about Bulgaria. No, you mean how I find the Bulgarian people, or you? Yeah. How to think about Bulgaria, Bulgarian people for this time show? По-точно как се случи така, че въобще да дойдете в България и да обучавате хората на това? How happened you to come here and to teach people of these dances? Oh yeah. Anyways, I want to say that the Bulgarian people have a bit the same mentality as Egyptian people. They are warm people. They are have principle and ideal like Egyptian people. Българите всъщност са много сходни по менталитет и топлина като египетските хора. I feel really home to communicate with them. It's very easy. Чувствам се като дома си. Комуникацията е много лесна всъщност. Yeah, but dance is very important. To open the mind for all the people, all the world. It's not only for Bulgarian to know what is this art and what is the message, what you want send to people from this art. Всъщност това изкуство подпомага да се разтвори менталността на човек. Защо да се разтвориме, за да може по този начин да възприемеме по един друг начин света. Казвате, че трябва човек да е с отворен ум, за да възприема това изкуство. Какво е толкова специфичното в него? Може би тук е мястото да разкажете и за историята. Знаем, че е много древен този танц. Вие самия лично как се обучихте и от кога го танцувате? She wants to know what is about this important, about this art, what is specific elements, the history about it. Just more about the history, because it's ancient story here. Yeah, the dance is actually start the ancient time. Ориенталската танц също започва много в древността. Kind of religion dance. Това е вид религиозен танц. And later become kind of entertainment dance for high places, kings, palace. По-късно започва да се интерпретира и се представя пред кралства, пред висока аристократична класа. And after that it came like also entertainment for Arabic sultans, what they call the dancer his harem. Всъщност по-късно се представя вече и пред султаните, така както са се оформили всъщност и харемите, които ние познаваме в наши дни. And later it was kind of entertainment in Egypt, in weddings and open parties, and later start women to use this kind of dance for close, intimate relation with men. Всъщност по-късно започва да се използват самите танци за представяния по съответни сватбени церемонии, отделни партии, които имат в техните традиции.
И съответно жените в един по-късен пък етап започват да го използват в по-затворен вариант пред своите партньори. Т.е. започват да танцуват само за партньора. Т.е. вид интимност се създава в отношенията между тях двамата. It is different, become a lot of different styles from the belly dance style, different forms. Има различни стилове в ориенталския танц. And the classic belly dance style, that is this old, which is start from before the pharaohs in Egypt. Самите ориенталски класически стилове започват много в древността, далече в древността, преди самото фараонско време. Yeah, in general, the dance all over the world and life actually was kind of offer way from people to God that help them to reach some goals, what they want to reach, some wishes. Всъщност тези танци се използват като един вид връзка с Бога, с Абсолюта, с разума, висшия разум, като по този начин, танцувайки за тази енергия, така наречена с различни имена, после всъщност ни се изпълнява определено желание. Съхранено ли това знание все още, че танци има една магична функция, точно това, което казваш, връзката с космоса? Да, той сега ще го обясни и това е идеята всъщност, за която споделяме тази тема днес. Is it safe still just this knowledge about the magic things in art and dance as ancient time was coming now? Is it what? Say? Is it safe, keeps this magic energy still? Yes. Till nowadays? Absolutely, yes. Because actually belly dance somewhere has not the good pictures as a name for the dancer. На някои места, естествено, знаете, че самият танц не е представен с добро име, с добра картина. But it is, I would like to say, it is very high level of art because a lot of reasons. Dancers has to have a lot of knowledge about style which she perform and all the background because there are four kind of forms for belly dance and she has to study very much not to mix any styles together when she performs something. Идеята всъщност е, няма да ви превеждам дословно нещата, защото те са много комплексни, тъй като се занимавам професионално с това изкуство и да пренасям през публиката в България, през и моя опит. Ще гледаме нещата да ги казваме в основен вариант. Значи, това, което той споделя, е, че всъщност да имате понятие от този истинския стил на ориенталското изкуство е, че истинските танцори имат огромно познание в отделните 4 стила, за които той го споделя, знанието си под форма на лекции, срещи. Танцорите в новото време трябва да имат огромно познание в техника, в изучаване на историята на танца, в изучаване на ритмите, музиката, както в музикални училища се изучават солфеж, музикален анализ, история на музика. Това е абсолютно същото, което прави и той с отделните свои преподаватели, асистенти и посещения в отделни училища в тази сфера. Затова той каза, че много е високо нивото на артиста, когато той иска да се занимава с професионално ориенталско изкуство. Не е този ефтин начин, по който хората го разбират. Добре, той спомена това, че се увеличава женската енергия и сексуалността. Как точно, нали, не е правилен въпрос как точно се случва, но по какъв начин са свързани до толкова нещата, че това да се случва? What you will tell about the sexual and female energy with women, what happened inside, how this is connected with Egyptian and Oriental and belly dance styles at all? Yes, it is actually it is not honest to blend the sexy or connect the sexual energy only to the belly dance. Не е само необходимо това да са свързани двете неща, примерно само ориенталски танц с само сексуалната енергия, не е това само важното. I told you how it come like this. In the beginning, I told you it was a kind of religion dance to offer God
things. Затова в началото споделихме, че е много важно човек да има връзката с тази висша своя енергия, с своя висш разум или така наречения Господ, както го наричат в отделни религии. Това няма значение как ще се нарече. Да имаме връзка с по-високите висши аспекти от нас самите. От нас. Това е най-важната интимна връзка, за която той говори всъщност. Не е задължително да говорим конкретно само за сексуалната енергия като отделна. And after that, they start to dance in the palace for high people, for kings and sultan. They was looking to those dancers as entertainment, as slave, as harem. Когато започва по-късно танцорът да танцува, they can use them. Тя всъщност представя не само пред султана и пред аудитория от хора, които я наблюдават. Естествено, те я наблюдават и като човек-артист в професионален аспект, но всъщност все едно тя им принадлежи. Като вид робиня, която за тях представя това изкуство. And if you very simply look to any kind of dance, ако видите всеки един стил, women move with her body. Независимо какъв е стила, виждате, че жената непрекъснато се движи. Different that the belly dance is stay the dancer in close place, not to doesn't use a big space. Но ако забелязвате в ориенталските танци, по принцип в миналото, танцорката не е необходимо да има огромна площ, върху която да изрази себе си. Тя може да стои в една много така наречена като затворено с площ пространство, в което да представи отделна техника или да интерпретира танца. To look to her as kind of entertainment and have sexual look to her. Това означава всъщност, което имат предвид повечето хора, че всъщност може по този начин гледа на нея тип като сексуално, защото той е фокусиран върху тази точка, конкретно върху нея. At the moment that she just do kind of art, she perform her art, but how you look to her, that is the problem. Тя представя своето изкуство, но проблемът всъщност е как другите гледат на нея. Yes, but to come back to the sexual energy in the belly dance. Връщаме се към сексуалната енергия. Yes, it is the expression of the dancer. Това е начин, по който да се себе изрази танцора. And because the dancer and this style, you move only your body. Понеже не движи в танца само своето тяло, отделна част, примерно таза, коремната област, гръдната област. Yes, and this make men or anybody concentrate to it. Това прави мъжете всъщност тези, които я наблюдават, независимо какви са хората, които са в обсега на дамата, да гледат към нея по този начин, с сексуален намек. And you make it for sure sensually how you show your movement. Много е важно това да се случва много сенсуално, много нежно и финно от самия танцор, за да се интерпретира по друг начин всъщност. And as normal in any kind of art, you have to believe in what to do and to feel the role, what you play. Трябва да вярваш в себе си, в това, което интерпретираш, независимо в каква сфера на изкуството се намираш. And because it's sensual dance, sensual movement, it makes, okay, it is sexual dancers. Понеже дамата се движи много финно и нежно, там всъщност хората задават този етикет, че тя всъщност е и сексуална. That is how you look, but зависи как ти гледаш. It is very positive for women to do belly dance because много позитивни жени всъщност танцуват този стил. You discover yourself as така a woman. Откриваш себе си. How you present your body, you're not начинът, по който представяш тялото си. In elegant, sensual, high way. Много е важно всъщност да се направи разликата между ефтиния начин и между това, което е професионално високото ниво на изразяване на артиста. Това зависи от самата танцорка. Да, има ли голям интерес в България? Bulgarians are interested much of this art. How you feel? I think
In Varna, a bit less than in Sofia. I have been in Sofia for... Понеже ние вече имахме опит в София, там е малко по-развито естествено изкуството, тъй като там имахме голям успех. Във Варна те първа предстоят тези успехи. Yes, and I think it's also normal because if you go to any country, the big cities is always people more open and more active. За него това е нормално, защото абсолютно във всяка една държава ги има тези неща. Във всеки отделен град, знаете, има си избор по отношение на какво изкуство да изучават артисти, танцори, хора, които са се дочували, дали достигнали до това знание. Така че това са нормални неща, когато нещо се задвижва като колело в началото, да тръгнат нещата в определен вид темпо и после да се доразвиват. Вие живеете в... Where you live now? In Egypt? No, I live everywhere actually. Аз живея навсякъде всъщност. In Amsterdam, but... Сега съм повече в Амстердам. In Egypt, but... Често съм в Египет, но много пътувам по света. Да, предполагам, всъщност попитах ви, за да сравним опита ви там на място, предполагам. I just ask you because to see the experience in different countries, what has happened with the art that you teach. How the situation there, because... In general, the world is already open. Навсякъде всъщност са отворени хората. And I think with the time it will become more open. В времето всъщност хората стават по-разтворени за това изкуство. Be careful, because I'm afraid later it will be not Bulgarian or Egyptian, and so it will be all world one only. Аз вярвам, че в бъдеще ще станат не просто отделени държави само в България или само в Египет, просто целият свят ще залива това знание. If you are interested in anything, you can easily find it and see it from the media and internet. Когато човек се интересува, той може да намери лесно достъп до информация, има и достатъчно материали в интернет, през медията. Which is positive actually. Now I see in the last 15 years. За последните 15 години това, което виждам, което е много позитивно, че самите традиционни на ориенталски танци стават все по-популярни и навсякъде по света. Това се развива като изкуство. Защо е това завръщане към древното? Why we back to the ancient time? From where this come? The dance. Yes, in the dance, why people searching this to connect again with ancient time, to the arts. From where this come? I told you, I think it is a kind of religion way to have connect with God. Това е всъщност един вид завръщане към връзката с Божественото, с нашия висш разум. Отново и отново. Yeah, and this actually dance is a very natural action. Танците всъщност са нещо много естествено, като действие, като... Simply put music to начин на съществуване. Дори да сложите, така, да включите музика до едно бебе 2-3 months. За 2-3 месеца. With rhythm, he will move. После ще видите как той започва да се движи само. Нищо, че не разбира този танц, но той просто го прави естествено. Няма значение колко е голямо бебето. Ще видите как реагира. But the melody is speak to your soul. Говори на вашата душа. Has effect on your soul. Просто дава един ефект върху душата ви. The rhythm is you have physical reaction. Не просто да изразявате чрез физическа реакция. With music you have from inside soul reaction. Просто след музиката имате реакция в душата. And this make people to discover this kind of communication, rhythm and music to move and to make this kind of communication, to call it dance. Това е всъщност, което се опитват всички да направят в нашето изкуство, да се свържат помежду си чрез танца, чрез музиката, чрез движението. Това е идеята на цялото това изкуство. Добре, кога ще идвате отново в България? When you come back again in Bulgaria? Oh, yeah, I think I arranged already something with Angela. Ние отново ще организираме с Анджела
събития през следващата година, през 2015, за което отново ще се срещнем, ще говорим. Yes, and I hope actually to create something big that people to show actually. Ще създадем нещо голямо. What is this? И ще могат много хора да видят какво представлява наистина това изкуство. And also it is not from our side, but also from people's side, public to see if you have some idea or you hear something. You have to search, to look, to find out what is this. Идеята е да има всъщност комуникация от двете страни. Не само ние да покажем, а и публиката да покаже със свои идеи това, което е харесала. И с това допринася за нашето развитие отново. Тоест има двустранна връзка. Добре, благодаря ви много за това, че приехте поканата да гостувате в нашето предаване. Да споделите тази интересна информация с нашите зрители. Благодаря и на Анджела за това, че ни помага в превода. И аз благодаря много на целия екип. Thank you, and I hope people will take this information with open mind and open heart, and I hope to offer or to show the Bulgarian people something interesting. И аз благодаря на всички вас за това, че бяхте част от това предаване. Надявам се във времето хората да са по-отворени, за да могат да разберат това изкуство в дълбочина и по този начин да го споделяте с останалите хора в България. Добре, благодаря ви. С това се разделяме, уважаеми зрители. Останете с програмата на телевизия Черно море. Приятна и спокойна вечер.